Дред Хортюното, това е една моя малка поречка, също така се каже. Като она. И наслаждайте се, да ви хареса. Продължим къщата. Така. Е тук. Това не е коридорчето. Добре, върти да направя. Слушай, крафтинг бързо да направя върти, бе. А не, бе. Чакай, бе, ма ти къде са? В теб са. Не съм, бе. Ти имаш крафтинг. Няма. Нали бяха последния път тебе? Не дава къде. Давай. Взимай крафтинг. Ми трябва два крафтинга. Да почваме нашето разширяване. Ми трябва два крафтинга. Чакай се. Отвори вратата и я. Иска път да разширяване. Четири купчета насам. Чакай. Това са два. Чакай. Това са три. Чакай, бе. Почва от този смел да свързваш към мен. Аз го свързвам. Защо иска от моята страна? Аз ти казвам да чуеш от другата страна да ме покажеш и да помогнеш ти. Казах ти! Защо не си скинеш ти? Си скинна скин съм, какво да направя ти в по-старата версия? Колко камъче да се Вие едно камъче. Колко камъче да се 150. Искам да имаш 4 печки. Колко е 4 по 8? Уе! 32. Аз ги включа. Какво стана? Сталин беги, мама. Ауей! О, да. Какво ти прави? Не знам какво ти прави, прочетох. Добре, почвай да стоим в къща. Какво да правим? Да правиш ли? Още един крафтинг ли искаше? Значи още един крафтинг. О, чакай. Да ти Дръж. Къде си? тук съм бе, хаско. Я да, аз да подредя нещата, дай ми печката. Да. О, човек! Не знам, много яка идея. Аре, дай бе, човек. Много те по-яка идея. Оф, дай. Добре, слова крафтингите ти печката. Да, но трябва да има неща. Ето кой...
Сложи печката. Не бе, какво? Що? Има камък. Има. Нашия. Не бе, слагай просто, слагай. Так, не знам. Кепи. Леглата, тук ще добавим една дупка за тях. Ходи трепен. Абе, човек! Мань го е! Дай си го! Мене не. Да. И тук да ми. Арела. Трябва ли? Задължително ли? Къде? Разхождам. Къде ме година? Как да знам? Това ударя. Не съм ти докосва. Има ли зомби? Не. То се преди. Не, човек. Не знам, че това няма да ни е централно тук. Важно тук. И много се не види. Сложа в печката колко? Всяка печка. 12, колко 12 дели от 4. Имаме си бутонче да оставим на вратата. Направо като е чиста бутонче да се отваря. Овчех, сега сте глупости. Яко е, бе! Да не може и така не мога да направи с ръка. И зомбитата му влизат. Къде има бутон? Къде има бутон? Какво печеш? Абе, човек, само хъби школа. И в чече ти ли сложи? Малко храна. Виж ли камъка сега? Не, малко смето мъж. Едно камък ще ми дай. Дай това да опече. Човек, се хъби. Така. Що правиш това камък? Виж какво има, виж какво има, виж. Ай, някъде си направим скрит, че си искаш. Аз нямам че. Чакала сте го така, че отива отвънка. Ала ме прикрил, да ме прикрил, докато се къдам. Аре, бе, то стана ден. Добре, не идва. Ще отика едно дърво. Я знам едно, но хората не трябва да го гледат. Не, тук закрит. Имаш ли такъв изпечен камък? Да. Да изпечем. Какво пък е това, бе? Някаква програма Java. Това пък баш ми излезна по време на снимка. Чакай се. Ай се, какво чупиш? Мене, какво чупиш, бе? Защо го щупи? Трябва. Не трябва! Дай го изпечен камък. За
се месиш, човек? Няма година. Аз върху него ще опаквам. Тук ли е? Така да сложим и така да го отбележа. Само някой чупи печката. Айде. Колко време стана, бе? О, хора, дано ви хареса този клип, аз бях Марко Бики. Вие бяхте моите маркочета. Не забравяйте се абонирате за мене. Чао!